Здравейте, приятели! Аз съм Кат БГ. Искам да направя ревю на моите два балсами за устни на Нивея. Те са едни от моите фаворити на Нивея. И да, нека да започваме. И също така се извинявам, че доста време не съм качвала клипове, но просто съм заета с училище и затова нямам време. Нека да започнем. Първо искам да ви покажа този. Той е с малина и с боровинка. И пише витамин шейк на Нивея. Сега ще ви го покажа отвътре. Има прекрасен цвят. Така, ето го отвътре. Той е шарен, много красив. И мирише уникално. Ароматът му е просто перфектен. Нека да пристъпим и към този гланц. Той е Fruity Shine и е с диня. Сега ще ви го покажа отвътре. Да, ето го. Аз не съм ги изхабила, просто ги показвам малко по-манички, за да не паднат, да не се счупят по-скоро. Да, има също хубав аромат и мирише сякаш на дъвка и на диня. Много хубаво. Закупих си ги от една аптека и съм много доволна, че го направих, защото те хидратират добре и доставят хубав